човек не спира да работи където и да е. Факт, даже съм объркал шибаната тоалетна. Добре, че си имам шибана бира. В момента тече супер якия купон на Операция Кино. Операция Кино става на 5 години, което означава, че легално още не мога да правя секс, но всички без това си падаме по малки сладки блудници на кинотематика, естествено, сега да не ни обадите в полицията. Понеже виждам, че има опашка за шибания кенеф, нека пуснем тази млада дама, госпожица Танков, която какво прави тук? Чакам за туалетната. Чакам за туалетната. Ма я се объркала. Не, може да използваш дамската, много е комфортно, вътре има всякакви душгелове, може да си напудриш малката по-ху-ху! Така, нека да се присъединим към партито сега! Изобщо не обръщате внимание, че е предимно празно, всичко е навън, значи магията е навън. Може накратко, набързо да минем. Набързо ще минем, без да задаваме никакви въпроси, защото още не са готови. Ще ги чакаме да се понапият и чак тогава ще им задаваме въпросите. Ето го това момчето. Това е Луис Икей. Запознайте се с Луис Икей. Прощание. Ало. Ало, да. Луис Икей е много скучен на живо, между другото. Когато няма стендъп и не му плащат, той е изключително мухопраче. Но ние го обичаме. Това е единствен и неповторим Трайчо, който е междуто е доста бял за тази част на годината. С нетърпение чакаш морето, нали? В процес съм, да, в процес на... На тъмнеене. Да, да, да. На почерняване. Окей, оставяме те за сега. Извинявай, имам персонално обръщение към Дамянова. Значи, Дамянова, ти никога не си в част с нашите кънтовски планови. Изобщо не знаеш какво правим в момента. Това е рожден ден на Операция Кино. Ти посещаваш ли този сайт? Но много добре знам какво се случва в момента. Идеята е да кажем всички ние, истинските кънтове, кой рожден ден, от кой филм най-много ни харесва. Не, не е вярно. Мула! Да, но ти не знаеш. Тя не знае сценария. И сега това е нещо, което ще изрежем. Така, заедно с Светли направихме едно бързо куики турче на партито. Както видяхте, има доста хора. Не е много ясно дали са част от рождения ден на Операция Кино или просто минават да изпият една бира. Съвсем след малко ще обиколим, ще намерим главните действащи кънтове и ще ги питаме кой им е любимия филмов рожден ден. Разбирай. Не, не може. Ще изчакаш своя ред и ти си последна, точно защото си толкова нагла. Та, любим филмов рожден ден. Това може да означава рожден ден в филм или изобщо филм, който свързвате с някакво яко рожден ден парти. Така че останете с нас. Ингория Скънс на живо от шибания 5-ти рожден ден на Операция Кино. И така, drink up, bitches! В търсене на Гери Боева. Ела тук, малка развратнице! Star Wars sucks. Някой каза, че Star Wars sucks. Ние не му обръщаме внимание. Ела тук, малка развратнице. Това е Гери, част от кънтовете и просто не можем без нея. Свали шибания фотоапарат. Знаеш ли защо сме тук? Това е диктатора. Диктатора. На рожден ден на Операция Кино. И? 5 години! И какво? И. Добре, кажи ми, рожден ден и кино. С тия двете ключови думи, по какъв начин свързваш, как свързваш двете ключови думи? Рожден ден и кино. Свързвам това, което ми идва, издиква ми... Значи виж сега, не си с учителката в трети клас, искам да си малко по-спокоен и малко по-разчупен, не сещаш? Добре, в социума не се държим така, да. The Game. The Game? Това е моя бърдей филм, да. Защо? Ми първо, защото последния път, когато го гледах, осъзнах, че го гледам на рождения си ден. О май факин гот, Инсепшън! Да. И другото, което е, че наистина филма е много провокативен от гледна точка на това, на какво си способен само и само да се позабавляваш малко, макар и някой да ти е направил лоша мамба. Между другото, ако не сте гледали The Game, е един огромен пропуск, но от друга страна пък сте шибани късметли, защото може да го гледате и да му си изкефите брутално. Супер, Гери! Това е много добър избор или по-скоро добър спомен за теб. Чудесно! А къде е твоята половинка?
Ехо! Ехо! В търсене на камен. Здрасти, няма да се изпълзнеш. Значи жената не се изпълзне и ти няма да се изпълзнеш. Запознат си с темата, нали? Да, за рождените дни. Да, за рождените дни и кино. Така, какво е твоето заглавие? 4 сватби и 1 погребение. 4 сватби и 1 погребение? Да. Там имаш ли рожден ден? Не, но има кръговрата на живота. Кръговрата на живота. Да не би да си го гледал на 14-ти си рожден ден, а си бил влюбен в Анди Макдауъл? Това е да. Жена. Или в Хю Грант. В Хю Грант. Винаги се намира по един мъж, който... На кънтара са ми. на кънтара. Какво искаш да кажеш? Че искам да ти лапам. Ами отдавна не ми лапат вече момченца, така че get the fuck out. Търсим весела. Ела тук, миличка, миличка. Ела, няма да те гоня. Ела тук, почитателко, обожествителка на Coca-Cola Zero. Здравей, Веси, как си? Не си тръгвайте! Не си тръгвайте! Защо? Хората зад кара да се тръгват. Запознат ли си с темата на предаването? Не. Окей, ще го повторя за олигофрени. Нека да го повторя за олигофрени. Любим филм, свързан с рожден ден. Току-що се намеси шибаната институция, Димитър Дрино. Хемороида на Ингория Скънц. Какво снимате вие тук? Аз не съм дал одобрение и те снимат. А така, моля ти се изгони. Какво пипаш и шегушка даже? Изгони го. Добре. Също така ми задава въпроса. Въпреки... Силно, че мога да отговоря. Въпроси ми задава. Какъв е въпроса? За филм нещо за рожден ден. Какъв беше въпроса? Повтори си въпроса. Така. Филм, който свързвате с рожден ден. Филм, който свързвате с рожден ден. Или рожден ден, който свързвате с някакъв як филм. Искам да чуя вашето заглавие. Филмов рожден ден. Опале. Аз се сещам един филмов рожден ден, но той не е популярен. Значи, много мраза филми партита за рожден ден, дето празнуват всички и ваханали. И се сещам за рождения ден на Том Круз в Ванила Скай. Където Стивън Спилбърг идва и казва: е, копале! Точно така му казва: Санава бич, честит рожден ден. Това е най-яки. Той ми се обади сам и вика: Санава бич, честит рожден ден. Но иначе за партита, които не понасям, знаеш кой ме кеви? Този филм никой не го радва друг. Project X. Това е най-слабия парти филм ever за студенти. Само че накрая се случва такава екшън в баханалият. Йо, Санава кок! Това е някакъв скъпаняк, който се занимава с книги и ние. С книги, някакъв шибаняк с книги. Опа, Наврях си микрофона в лицето на... Наврях си микрофона в лицето на Весел. Аз така на елфчето си наврях. Добре, окей. Good the bullshit, Vanilla Sky, така ли? Vanilla Sky, як рождение, ама то не е това. Това е много малка сцена. Виж сега, аз съм гледал филма. Аз съм гледал филма и знам. По-як ли от Абрел Охос? Той не го е гледал, я шла една. Отлъчен си. Значи това е тема за съвсем друго предаване. Нека да все пак весела да си каже заглавието. Моя е още по-малко, по-малка сценка. В 2001 една Одисея в космоса. Хамо, че си ти го седния ден. Каква изненада. Човек, да. Поредното споменаване на Одисеята и отново весела, весела е в контекста. А коя е тази весела и що взимате интервю от нея? Да, Веси. Това са просто плюс лан тук. Ами, не е плюс лан. Значи, жената на един мой добър приятел, който се оказва, че е кънт, каза, като не го знаеш този език, шо го говориш? Така, плюс лан. Виж сега, значи, весела е... Значи много е трудно. Значи весела е момичето, благодарение на което топките на Димитър Дринов не са подути изцяло, а понякога биват облегчавани, вследствие на което може да чуем нещо разумно от него. А имам време от шибания сайт тук. Шибания сайт. Излезе, че аз съм просто жена му, така ли? Да, и издои... Весела е човека, който коли и беси. Веси, коли и беси. Според мен това е достатъчно. Име Ванила Скай и естествено 2001 космическа Одисея. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Наживо от Game of Horse намираме тази симпатична млада дама, която има черен колан по свирки. Това е много страхотно, между другото. Не я познавам, не знам дали е част от гостите. Как се казвате? Яна. Яна. Тя е девствена поне на три континента.
О, да, говори ми. Да, говори ми, добре. А ти имаш ли си любим филм, който се свързваш с рождени дни? Аз от кино не разбирам, аз имам хубава коса и лице, но той ще каже, това е моята импресарио. Да, аз импресарио. Импресарио на пет континента. Are you kind of a pimp? I'm a kind of a fucking drunk. Какъв ти въпроса? Рожден ден и кино. О, Боже, искам само преди това, има някакъв фенер горе, който свети. Янски, фенер бахче. Само за секунда, Янски. Аз съм малко. She doesn't give a fuck. Не, гледай. Искам само да изложа Дринов. Дринов, големият кино специалист. Който, единственият човек, който можеше да познае откъде е тая тениска. Искам само да кажа, че дори Дринов не познава откъде е тая тениска. Или аз съм преклено крайен гик. Или аз съм преклено крайен гик. Или просто Дринов е шибан аматьор, нали? Бих завършил на това. Вие, господин, вие сте пиян, но това е друга тема. Темата бяха какво? Рождени дни, нали? Рождени дни и кино. Два рождени дни. По какъв начин свързваш? Един жанър, фентази, два рождени дни. Корно противоположни. Един е рожден ден, жизнено утвърждаваш. Другия е ужасно депресираш. Първи рожден ден, ще те пребия. Хари Потър и философския камък. О май гад! Хари Потър в един момент разбира, че е магиосник, че има съдба на специален човек и прочие. О май гад, аз ще бъда наистина някой в този живот. Той го разбира кога на рождения си ден. Нали? И аз бях така на 11. Между другото, аз съм мастурбирал на Хари Потър. По-якият ми пример обаче е от завръщането на краля. Най-якият рожден ден, който е едновременно драматургичен, кинематографичен и всякакъв друг ичен, това е Амгъл. Амгъл е прокълнат на своя шиман рожден ден. Той убива своя роднина и той се обрича със съдбата на пръстена. Единствения пръстен. Това се случва на своя, на неговия рожден ден. Не знам какъв му е поред рожден ден. 200 години Амгъл, не знам. What the fuck? Той убива Деагол ли се кажеш? De whatever goal. I think it's Деагол. Той убива Деагол, след това взима пръстена и се превръща в precious. И това е втория ми рожден ден. Далеч по-добър от първия, защото вторият има невероятна драматична такава, как да кажа, наситеност. Драматична наситеност. Драматургична. И драматична също. Драма скоби. Мога да кажеш с скобички, да. Много е сложно, между другото. Да. Момичета с скобите и с момичета черните колани на врата. Нейните скоби не са тук. Нали, знаем, трябва да се учим и да се... освен в изневяра, освен вяра, има и изне. Нали знаеш? Да. Да. Благодарим ви, Бляна, защото вие вървите явно заедно. Бляна, махни си мръсната ръка от мен. Отвратителен избор. Значи, лично за мен, Шибания за връщането на краля е един 6 часов факин епос, в който направо умирам, не мога да им запомня имената на тапаците. А она другата хуйня, която каза, коя беше другата хуйня? Коментирахме филма, а сцената what the fuck? Ами, значи виж сега, един филм като е shit и сцената е shit. Fuck off, fuck off, fuck off, кът. Дейвид Линч е по-велик от Кристофър Нолан. Да, можеш ли да го кажеш това? Това е обсебеното момче, което иска да лапа на всички, както и да е. Тук сме заради Фори, това е Христофор Начев, вие го познавате от нашия преден епизод. Не е вярно, че Христофор Нолан е буклук. Всъщност не го познавате, защото той ще бъде гост в нашето следващо предаване за супергероите, темата за комиксите, анимации. Няма анимации, има Ултрон, има ерата на Ултрон. Но, Фори, здравей! Здрасти. Как се чувстваш? Чувствам се много добре. Този олигофрен пречи ли ти? Този олигофрен, не ми пречи все още, as of yet. Виж как гледа в камерата или в осветлението, нямам представа. В момент той се опитва да крипне аудиторията, той иска хората да нацъкнат горе в дясно на хикчето и да си тръгнат за винаги от операция кино. Вече е успял с някакъв хора. Той е един малко ужасен изнасилвач според мен, както и де. Фори, кажи ми, твоя любим филм, който свързваш с рожден ден по някакъв начин? Моя любим филм с рожден ден, ще си позволя да цитирам. Един герой във филм, в този филм този герой навършва 111 години и той казва следното. Не познавам и половината от вас на половина на толкова колкото ми се иска, но харесвам и половината от вас на половина от това, което всъщност заслужавате. Този герой се казва Билбо Бегинс, а филма е за другата на пръстена. Тогава Билбо Бегинс е пиян, естествено. Страхотен избор. И страхотен е избор, защото и аз наистина не познавам половината на тези хора, колкото ми се иска. Да, ама не ти трябва да ти се иска и не ти трябва наистина да ги познаваш, ама децелика не е и твой рожден ден, това е рожден ден на операция кино. Чуват се някакви кучки, които лаят, може би са кучките, които преследват това хубаво момче до мен. Кой е той? Те са кучки, които са готини.
Да. Да, питах кой е той. Аз съм Дани от popcornmoviesbg.com. Yeah. Страхотно. Това е Дани, Дани Найденов, нали така? Страхотен е, вижте го, по-висок от мен. Направо, като видя някой по-висок от мен. Аз мога клекна, братле, смисъл, така ще да. Не, няма нужда, няма нужда, okay. Дани. Много се радвам, че си на рождения ден на операцията. Надявам се, се забавляваш. Да, много, много. Обаче, веднага те хващаме и искам по темата на вечерта да ми кажеш твоя як филм, свързан с рождени дни. Супер, много готина тема, нали, между другото, благодаря. Любимия ми така филм в рожден ден е Когато се роди легендата Дринов. Да. Аз не бях там, понеже не бях роден, но не го помня. Да, той се роди, беше много готин, той сега още по-готин. И когато го погледнах, нали, пак не бях там, но го казвам, и така показа едни ръчишки към мен и аз мисля, че иска да го хвана, но той не искаше и ми каза Яш лайна. Яш лайна. Да. И аз хапнах, както всички останали, и се почувствах добре. Това е много, наистина, много драм... Лично се разчувствах, не знам. Харесаха ли ти лайната? На Дринов, да. Те са с приятен вкус. Имат добър послевкус, също така. Послевкус е да. Една негова любима дума. Да. Искам Йоги да снимате. О, сега като ни го посочи, благодаря ти, Дани, много, сега като ни го посочи, директно хващаме Трайчо за пакета. Виж го, винаги ме кефи как ходи с бъбрек, разбираш ли? Той е човека, който има три бъбрека и дори няма нужда от хомодиализа. Така, финансова хомодиализа, няма хомодиализа. Химио. О, Боже Господи. Само да кажа, че обичам Оги. Да. Ние всички обичаме Оги. Аз за пореден път показвам, че съм изключителен малумник, но това няма да го решим, няма и да го коментираме. Оги, как си? Путка майна. Добре. Здравей, Оги, как си? Путка майна. Твоите прегръдки съм супер. Добре. Кой е твоя филм? Кой е моя филм? Не по принцип, а свързан с рождени дни. Не се тръжка. Значи, моят филм още не е заснет, той е моят рожден ден, за който те първа ще бъде екранизиран. Да, документален филм, в който Владимир Путин обяснява колко е яко, че се роди Логи. Естествено, да, това е. Вау! Мисля, че Пол Уокър току-що мина покрай нас. Нямам коментар за това, да. Камон, добре, окей. Рожден ден и филм. Аз ти казах, значи 79-та година се ражда Мас, се ражда и образа на Лудия Макс. Това е датата. Това е рождения ден. 79-та година е Лудия Макс. Мед Макс, това е. Очакваш ли между другото новия Лудия Макс космат път? Много го очаквам, да. What a lovely day. What a lovely day. Коя дата? След месец, 15 май. Как се измъкна лекичко след месец? Еми да, между другото 15 май е малко по-малко от месец, така че всички го очакваме. Добре, това е Оги, това е Трайчо, това е Мад Макс. Ако някой се опита да му вземе никнейма в операция кино, докато коментира, ще се разправя лично с мен. А аз съм pretty fucking scary, ясно ли? Не лара му да надникнем в шибания портфейл. Момчето не може да си позволи една шибана бира и моли другите хора да му купят. Къде си, бе, Хълк? Виж го, бе! Виж ги как събират за една бира! Това е невероятно. Бедни като български блогъри. Искам ета карта култура. Моля те, приближи я. Искам да я снима. Приближи я. Виждаме ли го? Каква е та хуйня? Това е уникално. Вестник труд, култура. Си уникален на човек. С тази шарена глупост имам чувство, че отиваш в Америка. Ела сега, тук взе ли си биличката? Ела да те питаме некоя въпрос, че аз съм Милен Цветков, здравей. От една друга медия. От една друга измедия. Сега ще го фанем, мърто. Помислих, че си водещата на онова шоу за травестити. Марта Бачкова? Не, от една бразилска телевизия. Гала се казва. Гала? Страго, да. Гала де Жанейро. Бразилско шоу за траверси. И между другото, a striking resemblance. Между другото, тя има дълга коса, но иначе така лицевите черти са идентични. Ще ти пратя моя лична снимка с дълга коса, само не съм рус, но мисля, че приличам на нея. Виждал съм те и 64% от кошмарите ми се дължат именно на преживяното, когато те видях с дълга коса, бейби. Добре, с Влади може да флиртуваме цяла вечер. Въпросът е какво може той да каже по темата рожден ден и кино? Изключително малко неща. Знаеш, че аз съм човек с ограничено мислене и с безобразно минималистичен ресурс от знания относно седмото изкуство. И особено тази
крайно задръстена тема, която избрахте. Благой за... избра. Който иначе е изключително качествен християнин и заедно с него всяка неделя се молим. Но за тема Рождени дни в киното. Про! Без съмнение, най-впечатляващата сцена на подготовка за рожден ден е когато персонажа на Рей Лиота, Хенри Хил, надрусан с кокаин до козирката, в последната третина на Добри момчета се опитва да стигне до семейната къща, за да подготви спагетите за рождения ден на брат му, който е в инвалидна количка, и през цялото време хеликоптер го преследва, и той знае, че във всеки един момент ще попадне в лапите на ФБР и целият му живот ще отиде в Down the Drain, в кинефа, и той ще съжалява, че не е мафиота, който е. Скорсезе е заснел епизода по изключително френетичен начин и ти изпитваш надрусаната хаотична емоция, която персонажа на Лиота, Хенри Хил, живее, докато се опитва да стигне до къщата и направи спагетите за брат си. Със сигурност сцената е великолепна. Единственият проблем, който може да компрометира цялото ни начинание е, че не съм 100% сигурен, че ставаше въпрос за шибания рожден ден на шибания му брат. Надявам се да е така, защото им всичко ти е под дяволите. Абсолютно прав си, защото Добри момчета ми е супер любим филм и на мене и точно беше рожден ден на брат му и ги беше ги вързал всичките да бачкат точно и да правят така. И да си... И курвата той кара, му правеше кокаина. И кара и гледа, не, курвата му звънеше и искаше да ходи да я чукне. Не, страхотно. Велик. Значи, real deal, baby. Първи отговор до момента, не знам как ще ги едитвам, обаче първи отговор до момента, който ми даде шивърс, down my spine, защото беше наистина много добър отговор. You know, благодаря ти, you love it. Благодаря ти, Брус Банър. На здраве и курс операция кино. Павам, че го хващаме отново да обяснява на някакви хора колко е и велик, колко е добър. Здравей, Лев. Здравей, Лев. Hello. Неизменна част операция кино и Inglourious Guns. Как се чувстваш? Прекрасно, продължаваме напред. О, със сигурност, кобрате. Страхотно парти. Като за 5 годишен си доста зрял, изглеждаш ми доста зрял, хубава брада имаш. Кажи ми, твой любим филм, свързан с рожден ден? Днеска, докато гледах списъка с филми с рождени, съвсем инцидентно, да, попаднах на едно много интересно заглавие. Кловърфилд. Кловърфилд? Да. Началната сцена, първия сегмент, точно така съм си представил края на света. Небрежно парти на покрива на някаква сграда и в далечината взрив. Ние в момента сме... И всичко си тръгва. Смисъл, интересна сцена и с интересен край. Да, между другото, много добър избор. Изобщо не ми хрумва това. Между другото, ние сме под моста на Трипертен. Надявам се, края на света за нас да не е венерическа болест, но... Кловърфилд е много добър. Но полите на Вито ще го виждам в момента, разбираш ли? Абсолютно. Супер! Гъба. Супер, благодаря ти. Оставам те да се наслаждаваш на рождения ден. Мисля, че съвсем скоро ще има и торта. Stay tuned! Новият трейлер на Star Wars. Да. Sucked big time. Как ти иде? Не е верно. Великолепен е. Добре, но не сме тук за да коментираме Star Wars. Ще го направим след... едно-две предавания. Така, Светли, имаш, значи, обещах ти да си последна, обаче няма да си последна. Това няма никакво значение. За мен най-великият рожден ден на всички времена в киното е коса. I got life, mother. I got life, sister. Okay. I got freedom, brother. Добре. I got good times, man. Супер! Гениално е! Гениално е, генетално е. Даже, значи, казах, че на Влади избора ми докара тръпки по гърба, обаче аз харесвам коса и като малко момиченче си призная, че това ми скефи. Не бе пи! Не, напротив! Чи беше рождения ден в коса? На мацката, която Клод много искаше да я свали. Беверли Дианджело, страхотници си. Това са феноменалните си. Смисъл, феноменални гърди. Верно е. Но Трит Уилямс е big time boy, baby. Великолепен, дългокос, мой тип мъж от всякъде. За съжаление, момчето не направи нищо друго след коса, но и коса му стига, защото е... Но това душа! Да, бе, гениален е! Аз съм глупак, просто си говоря добре. Благодаря ти, страхотен избор, коса, косата на Светли. Не може торта, защото Светла не е дала интервю. Ще ви ебою кънтовете!
Единственият кънт с ташаци тук охрана, от вас. Охрана може да извинете. Охраната е на много ниско ниво. Налага се... Не може торта, имаме да взимаме интервюто. От кой? Не. От Светла! Копене! Налага се да направим прекъсване, за да изядем, за да изведем институцията, да го вкараме в друга институция и да изядем тортата на Операция Кино за петата годишнина. Пета годишнина. 3+5. 5! Както напредва вечерта, трябваше все пак да се осъмотя с най-готиното момче на партито. Добре, не е най-готиното, но сега чаровене, забавене, деца вика, хареса хубава музика, хубаво кино, хубав театър, интелигентно, някакво се лъжим, няма го хваля. Това е Милко, нашия безкраен техникал сапорт, който, честно казано, през цялото време обикаляше след мен, носейки то шибан фотоапарат тип камера, за да хване отговорите на останалите олигофрени от кънтовете. Сега... Здравяме се. Да, здрасти. Привет, много ми е драго, привет на всички. Да, Милко, искам да те питам, твоя филм, свързан с рождение дни. Оф, много трудно, имайки преди час, бидейки част от вас, може би не съм толкова добре запознат с това, но това, за което най-ново сещаме, гениалния Финчер и The Game. The Game е нещо уникално, в смисъл такъв подарък, такова празнуване на целия рожден ден, непредсказуемо за мен е. Може би не успявам да се сета за нещо по... Въпреки, че бих помислил, ако там Мерилин Монро я заменим с Кейт Ъптън. Мерилин Монро имаше Happy Birthday на някой, но The Game за мен. Финчер за мен е страхотен, а The Game е нещо, за което няма как да не се сета, когато става въпрос за рожден ден. The Game определено е феноменален, аз се разцепвам на този филм. И между другото, това е филм, заради който... не, че съм бил в Мексико, обаче... Номера, който му скрояват на Майкъл Дъглас. Ковчег, човек, това беше нещо фундаментално. Това е директно, аз съм такъв, никога няма да ходя в Мексико, разбираш ли, ама никога, не че шотира в ковчег. Абсолютно, събужда се в ковчег и не знае къде е, бос излиза. Беше нещо уникално. Може би за рожден ден само, не, няма друго, рожден ден е това. Да, рожден ден... отвъдното, да. Да, да благодарим на Шон Пен, на Майкъл Дъглас, на Дейвид Финчер. На Дейвид Финчер, благодарим му. Forever му благодарим на Дейвид Финчер. Благодарим ти, Финчер. Благодарим и на операцията. Благодарим ти, Финчере! Страхотни сте, страхотни. Страхотни. И остава fucking торта. Мада fucking торта към елфа, торта. И елфа остава, да. Не, fuck off. Ние сме горе-долу там, където започнахме. Отново пред сакралното клозетно помещение. Обаче ние не се интересуваме от точно тая врата. Ние се интересуваме от ето тази врата, откъдето излиза шибания Димитър Дринов с някакво кафяво говноподобие. Това е пъпка! Това е пъпка! Това е тинейджърска... Искам да я... Не плашете кучето! Добре, това е... Това е нещо страхотно. Яйцето от пришелец, нали така? Аз не съм гледал пришелеца, какво е това? Това е гнойна пъпка, която вече е пукната и тук вече почва да заздравява. Виждате ли където е излезнала гнойта? Добре, гнойна пъпка. Гнойна пъпка, чакай. Това е хемороида Димитър Дринов, който е насякъде. Му се е пукнал хемороида. Хемороида се е пукнал. Добре. Добре. Значи всички тръпнем. Няма ли да извикаш другите говна? Не, ще лайна. Добре, айде навънка. Тръгваме с тортата. Шибаняка ще заколи някой. Чакай, какво е това? Казахме вече пукнат хемроид. Хемроида, това съм аз. Това е великденското яйце на Исус Христос. Великденското яйце на Исус Христос, пъпката на Дринов, хемроида на Дринов. Евангелието на Рипли. Евангелието на Рипли. Отразяването на това събитие... Стария завет на бишъп. Отразяването на това събитие единствено равносилно с Нова година и президента, който иде той в момента на България. В момента вдигаме Димитър Дринов от маса, за да каже обращение към всички... Не, обращение искам
10 секундно обращение. Искам спич към хората, които четат Операция Кино. А, за хората, които четат Операция Кино, мога да само да им благодаря. Искам да кажа първо на вас, приятели, които ми помогнахте тези 5 години. Я ще лайна! Пет години тази тъпа Операция Кино, дето ни съсипва живота. На тебе ти съсипва живота. Е, само единствено благодарение на моите приятели, които сега са тук. Покажете приятелите. Да. Ето ги всичките приятели. Насякъде са. Те са безвъзмездно тези купени кънтове, които толкова пари изядоха от българските разпространители. Операция Кино! Толкова пари взехте да хвалите тъпи филми и да плюете хубавите филми, че не наяли се капути. Някой знае ли от коя държава съм родом аз? Мексико! Само дежурно да благодаря на жена ми, че до вечера ще ви иска. Не знам. Nobody cares about us. Jessica Biel! Гръмна. Црък! Црък! Майко! Между другото, докато я режеш, как диши яйцето, все едно всеки момент ще излезе в фейсхъгъра. Нощта се спусна над града и над Операция Кино и петия рожден ден. Хората се понапиха. Позабавляваха се, даже продължават се забавляват. Преядоха с една впечатляваща торта. Абсолютно никой не му пукаше. Абсолютно никой не му пукаше дали оператора ще го блъсне кола и дали Елфа има някакво мнение за филм, свързан с рожден ден. Но аз ще си кажа все пак. Филмът, който свързвам с рожден ден случка, е Спасяването на Редни Крайън, очудващо, нали. Бях го гледал преди време. Преди много време и бях супер впечатлен от филма и мой приятел тъкмо навърши 18 години и ни събрава в тях мен, самия той като рожденик и още един приятел, за да се напием и да посрещнем 18 годишнината му. И аз впечатлен от този филм реших, просто реших да им пусна и да им покажа за какво става въпрос. Истински Спилбърг, истински кървища, черва навсякъде, плажа, десанта. И те в един момент напукали се с водка, бяха такива: абе, какво е това, бе? И аз бях така: а това е Спасяването на Редни Крайън, вие трябва да го гледате. И в един момент бяха: не, бе, спри го, бе, някой друг път ще го гледаме, просто махни го това нещо от екрана. Наистина. Не им понесе. На пияните глави, 18 годишни, предстоящи 18 годишни пияни глави, не им понесе Спасяването на Редни Крайън. Обаче за мен това е страхотен филм и със сигурност е свързан с рожден ден. Очудващо е как хора, намиращи смъртта си на плажа в Нормандия, могат да ги свържат с рожден ден, но кой му пука? Това е, хората умират и се раждат. Операция Кино е на 5 години и вече кара 6-та. Inglourious Kuntz е само на, I don't know, 5. Това може би е 5 епизод, така че продължавайте да четете Операция Кино. Всички ние го оценяваме, вашите посещения. Inglourious Kuntz по същия начин реагира на всеки ваш фидбек. Нощта в София няма да стихне, както няма да стихне ентусиазма на хората зад Inglourious Kuntz и Операция Кино. Така че бъдете с нас и следващия път, когато няма сме толкова пияни, и отново ще се погрижим за вашето добро настроение и киноинформираност. Благодаря ви, на здраве и чао! Inglourious Kuntz, out!